Илчо Арсов се е записал за изказване. Моля да дойде на трибуната. Господин Арсов е представител на ФК Пловдив 2015. Голям вратар. Голям вратар, но това го знаем всички. Сега да го чуем като делегат. Иначе като вратар всички знаем, че е голям вратар. Господин Арсов, имате дума. Уважаеми господин президент, уважаеми колеги, аз също ще бъда доста кратък. Надявам се всички в тази зала, да, особено от аматьорския футбол, да се възползваме от тези програми, които чухме от УЕФА. Но няма да говоря само хубави неща, нали, днес. Трябва първото нещо и най-важно за детско-юношеския футбол е да подобрим материалната база на всеки един клуб. Другото, което искам да кажа, специално за нас частните школи, да се свали възрастовата граница за обезщетението на нашите клубове, за деца. Тъй като ние работим, създаваме, повечето тук са такива. 12 години е много голяма възраст. Водещи клуби ни ги взимат много по-рано. Ние работим от 6 годишни до 11, 5 години работим с тези деца. Вземате ги на 11 години, обезщетение няма. Все пак сме вложили доста средства. Всеки един от тук присъстващите. Това е моето предложение, да се свали възрастовата граница за обезщетенията към клубовете. Другото нещо, което ми направи много лошо впечатление, е тренерската школа. Не може ние да отидем да плащаме лицензи, които сме ги карали, подновявали и така нататък, и изведнъж да се появи едно съобщение, което не иска в това време тежка икономическа криза, сумата и пари, за да може нашия лиценз да важи за чужбина. Говоря специално за вратарските. Просто това не е сериозно. Другия ми апел е да се обърне внимание към тренерската школа. Благодаря.